Събираме Шерита, дърпай назад и събирай! Назад към Рая събираме! Марто, дай газ! Браво Найденов! Браво Найденов! Разстояние от човека! Бояне, мести на крак! Браво Марто! Добре, разстояние, разстояние! Движиме се! Движиме се! Тримата сте в една позиция в момента, в една зона сте тримата! Дай, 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 дай! Дай, Мартина, леги! Дай! Ники по-близо, ето е! Рая мести! Браво, Ники! Бъркай! Браво, Ники! Сам си замахвай! Замахвай обърния! Браво, бе, пас! Паш ти скъсам ушите! Браво, Джудже! Браво, бе! Пас вече! Добре, пас! Браво! Браво, топката, гледай! Браво, Марти! Широко! Дай, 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 дай! Дай. Сам, вратар, ширина, слизай! Обърни раменете, Мартине! Правилно! Да си я вземеш! Да си я вземеш! Браво, бе! Правилно, Райче! Дай, Ники, топката е важна, мой момче! Браво! Дълга газ! Газ! Мина! Марто, мина! Прескочи го! Дай, Марто! Браво! Марти, влизай в рамките на вратата, мой момче! Браво! Влизай в рамките на вратата! Марти, в рамките на вратата! Марти, в рамките! Още, Стоичев! Още, още, още! Движиме се! Недялко, бегай диагонал назад, бе! Муха! Абе, как комета ли пада, бе! Бий удар, бе! Влезе си в палантерията, тя ще дойде! Давай, нареждай! Нареждай! Опитай по-меко да я поемеш! По-меко, не я резвай! Бързо на Ангелова! Сама си! Марти, ела на тук! Ела на тук, освободи тази зона! Найденов! Аз пан... не, там си добре! Его Боян! Остър пас, Боян! Браво! Сам си! Сваля долу! Абе, сам си, бе, мухаша ти! Марти! Абе, имаш човек пред тебе, играй с него, е моето момче! Ебо! Ма сам си, моето момче! При това имаш две ситуации на 5 метра, не мога биеш удар, вкараш гол, бе! Марти, по-смело насред, моето момче, не се страхувай, Марти! Иго, Алекс! Слизаме! Браво, бе, Стоичов! Бъркай, бъркай, притеснявай го! Браво! Стоичов първи! Браво! Дай, Марти! Единоборство! Браво, моето момче! Топката е важна! Браво, бе, Рая! Топката! Гази! Браво, бе, живото! Бягай в рамките на вратата, Ники! 22-я номер, дясно на теб! Рая, отстъпи още 5 метра! Ръцете в страни, топката ни е важна! Браво! Браво, излизаме! Излизаме, трябва да има пресираш човек! Пресираш човек! Пресираш човек! Браво! Добре, Стоицов! Добре, Стоицов! Ники, между вас пас да няма, мой момче! Между вас! Точно това ти обяснявам! Дай, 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 дай! Браво, бе! Ники, пас! Между вас да няма! Ти чуваш ли, какво ти казвам преди я доси? Това ще става, мой момче! Матьо, Матьо! Тука, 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 тука! Още, още! Браво! Първа топка! Слагай ръката! Първа топка си атакуваме! Да няма удар! Да няма удар! Браво, излизай! Излизай посока топка събрани! Излизай! Дай, дай, Марти! Дай, Марти! Браво! Браво! Стъпай! Бояне, аре бе, момче! Кво ти става, бе? Браво, бе, Стоицов! Завършвай! Добре, бе, Стоицов! Дай, Ники! Браво, бе, Джудже! Газ, газ, момче! Можеш, можеш, можеш! Можеш! Браво, моето дете! Браво, бе, мой тумче! Добре! Браво, машина! Браво, бе, машинка! Сам си спокойно, успокоя! Успокоя да върви! Застъпи я! Браво, Рая! Пак! Браво, Райче! Чета широко! Явка, бутай, мъж, Мари!
Napred moja, daj, napred! Dobre, širina, daj, spokojeno, bravo! Marti, kače ki gore na linijata! Marti, kače ki gore, ošte, ošte, davaj, moj tumče! Ošte me na pavanterijata! Rastojanje! Čakaj, ti izbjeg, čakaj! Mačo, izbjegaj, Mačo, izbjegaj! Ego, bojam! Аре, бе! Смени, Матио! Смени на дясно, Матио! На дясно! На дясно, Матио, бегай! Това ти е ляво, бе! Да, твое дясно, нищо! Направо я го къкъв! Браво! Дай! Веди! Добре! Не бързай, спокойно, не бързай, спокойно! Свали се долу в краката да те бие! Свали се долу в краката да те бие! Браво! Айде да върви! Браво! Още другата страна! Рая, другата страна! Рая! Еми оттам, щом ти или ще изчистиш насигурно, или ще я поемеш десен крак и ще обърнем от другата страна. Разбрали? Значи или като те затварят по-добре и изчисти силно, в другата половина, разбираш ли? Ники, качи тук, бе! Найденов, слизай там! Е, Рая! Водя, унава на майка, бе! Добре, бе! Ама трябва да слезеш, Фицов, не да гледаш! Трябва да слезеш! Дай! Пускай му! Браво, бе! Дай, Фицов! Ръце! Браво, мой тумче! Браво, мой тумче! Браво на всички! Забързвай връзките, бързо! Бързо! Ще те биеш! Рая, остава зад тебе, Рая! Рая, зад теб човек, бе, Рая! Бояне, много сте близко на 3 метра, стискате! Дайте дистанция от човека, който изпълнява, да има пространство там, бе! Ти-ли-ли! Стоицов на дуспата и да си готов при извадена топка да я атакуваш. Дай му една крак да ти я върне. Вадя на боца, ако трябва там, бе. Обръщай горе, обръщай, Матио. Марто, обръщай. Бояре, отстъпи леко назад. Матио, ляво. Добре, свърши, Стоицов, ляво. Ляво, Стоицов. Браво, дай Ники, бъркай. Браво! Тяло. Качай горе! Стоицов, качай горе! Отъча и изпани ръцете! Бояне, лана крак! Дълга! Браво!